Има моменти, в които душата замлъква не поради липса на думи, а от умора. Именно в тези мигове небето се доближава до теб с още повече нежност. Може би не го осъзнаваш веднага, но точно сега, докато слушаш това послание, ангелски шепот се преплита с тишината в сърцето ти. Времето за отговори наближава, и онова, което изглеждаше далечно, започва да се движи. Това не е просто още едно послание. То е изпратено директно от божествената светлина, за да възроди нещо, което е започнало да угасва в теб. Не всеки може да усети кога ангелите говорят, но теб те докосват точно сега. Не случайно, а с цел. Има причина очите ти да са тук, ръцете ти да докосват този момент и душата ти да бъде обгърната. Ангелите се проявяват, когато вярата има нужда от дъх. И днес те не дойдоха просто да наблюдават, те дойдоха да действат. Носят на крилете си надеждата, която ти мислеше, че си изгубил. Има честота на небето, която само внимателните сърца улавят. А ти, въпреки умората, все още слушаш. Това говори много за силата, която все още живее в теб. Небето не пренебрегва тихите сълзи, и това послание идва като отговор на една стара молитва. Може би ти си я забравил, но небето не е. Всяка дума, изречена в тайна, е била записана от вечността. В този точно момент нещо в твоята история се подрежда отново. Това не е преувеличение, това е пророчество. Онова, което изглеждаше блокирано, започва да тече. А това, което изглеждаше затворено, започва да се отваря. Един нов цикъл започва с малки знаци, и ангелите те водят, за да ги разпознаеш. Те не дойдоха да отнемат товара ти, а да го превърнат в крила. Ще бъдеш изненадан от нови начала там, където виждаше само край. Вярата никога не се губи напълно, тя просто заспива сред насрещни ветрове. Но днес този звук събужда нещо, което дори ти смяташе за недостижимо. Има една невидима топлина, която докосва душата ти сега. Почу всетивия я. Това е прегръдката на невидимото, знакът, че не си сам. Нито една болка не е била напразна. Всяка сълза е напоила почвата, където ще разцъфнат чудеса. Ти си поблизо, отколкото си мислиш. Не слушай гласовете, които те накараха да повярваш, че си закъснял. Ангелите казват, всичко е в точното време. Има божествен ритъм, който ръководи стъпките, които изглеждаха без посока. Сега всичко започва да придобива смисъл. И няма да е малка промяна, ще бъде пълна трансформация. Старото ще остане назад. И ти ще бъдеш обновен отвътре и отвън. Не се съмнявай в малките потвърждения. Те са огромни за онези, които имат духовни очи. Едно име, едно число, едно повторение. Ангелите ти показват пътя с нежност, защото знаят, че вече си преминал през прекалено много бури. Сега е време за мекота, за утеха, за облегчение. Душата ти е молила за това и отговорът дойде. Вдишай дълбоко. Нещо се освобождава вътре в теб. Не е нужно да разбираш всичко сега. Просто остани отворен. Защото докато слушаш, духовният свят работи. Връзки се разчупват, договори се прекратяват, пътища се озаряват. И всичко това без шум, без спектакъл. Божественото присъствие се движи в тишина, но резултатите ще бъдат видими. Ти си мислеше, че си изгубил време. Но ангелите казват, това беше подготовка. Всяка врата, която се затвори, беше пренасочване. Бил си насочван към нещо много по-голямо. И сега, когато душата ти е по-зряла, онова, което не идваше преди, ще започне да идва. Подготви се да приемеш новото с благодарност. Защото това, което идва, не може да се сравни с онова, което остана назад. Много пъти небето трябва да позволи пустинята, за да можем да оценим дъжда. А ти вървя по горещите пясъци, почувства тежестта на тишината, беше изпитан в търпението си. Но ангелите носят добри вести, сезонът се променя. Онова, което изглеждаше безкрайно, ще има край. И този край ще бъде славен.
Ще разбереш, защо трябваше да чакаш толкова. И ще почувстваш, че си заслужавало. Вярата ти ще бъде възстановена не с речи, а с доказателства. Живи доказателства, че небето никога не те е изоставяло. Ситуации ще се променят без логично обяснение. Врати ще се отварят там, където няма стени. Хора, които дори не познаваш, ще бъдат небесни инструменти. Нищо няма да бъде обикновено през следващите дни. Защото ще бъдеш посетен от неочаквани благословии. Нещо се счупи в духовния свят, докато слушаше. Нещо, което се опитваше да затъмни визията ти, да отклони фокуса ти, да открадне надеждата ти. Но вече няма сила над теб. Бил си запечатан с ново нареждане. Тегата вече няма власт. Недостигът ще бъде заменен с изобилие. И всичко ще започне с едно малко действие – да повярваш отново. Това послание не беше написано, то беше прошепнато. И ако те е докоснало по някакъв начин, значи честотата му е била настроена към твоята душа. Ангелите говорят, когато човешките думи се провалят. И сега, онова, което идва към теб, не е просто утеха, това е трансформация. Историята ти ще стане свидетелство. Новото ти начало ще бъде запомнено. Светлината ти ще засияе с пълна сила. Не позволявай на съмненията да те спрат да вярваш в това, което вече е започнало. Знаците ще продължат да идват. И колкото повече отваря сърцето си, толкова по-ясен ще става пътят. Вече не си на същото място като вчера. Нещо се е променило. И ще се променя още. Защото небето е решено да те види цял, изцелен, възстановен. Това е планът. Това е времето. През следващите дни ще усетиш различна духовна чувствителност. Ще бъде сякаш всичко започва да придобива смисъл в детайли, които преди са ти обягвали. Ангелите вече докосват възприятието ти, настройват вътрешното ти зрение, за да можеш да виждаш отвъд естественото. Не пренебрегвай тази фина промяна, защото тя е първата стъпка към нещо по-голямо. Когато небето иска да действа, първо подготвя вътрешността. А тази подготовка започна в момента, в който обърна внимание на това послание. Много хора са разсеяни, търсещи отговори там, където има само шум. Но ти беше доведен до тук, защото духът ти все още може да чуе нежния глас отгоре. И този глас казва, идва нещо, което никога не си представил. Духовен дар, обвит в мир, изцеление и възстановяване. Тревожността, която усещаш, е само отражение на величието на това, което предстои. Ангелите молят, успокой сърцето си. Небето се грижи за всичко. Може би си бил подценяван, отхвърлян, забравен дори от онези, които са се клели да те подкрепят. Но днес небето те почита. Не защото си съвършен, а защото остана постоянен дори в дните, когато всичко боли. Ангелите виждат действия, които никой друг не забелязва, и не пренебрегват малките прояви на вяра. Това послание също е акт на духовна справедливост. Онези, които се присмиваха на твоята надежда, ще видят верността на Бога да се прояви в живота ти. Освобождава се ново помазание върху теб. И това означава, че старите цикли трябва да приключат. Хора, ситуации, навици, всичко, което вече е изпълнило своята роля, естествено ще си тръгне. Не се съпротивлявай на това, което си отива. Това, което Бог е приготвил, изисква пространство. А ангелите работят, за да преподредят пътя ти. Позволи си да се откъснеш от онова, което те държи в миналото. Бъдещето вече започна да се разкрива. Докато слушаш, тихи чудеса се развиват в твоята атмосфера. Няма да ги видиш с плътските си очи, но ще ги усетиш в душата си. Лекота, яснота, увереност, че нещо се е променило. А когато духовното се движи, физическото скоро отговаря. Всичко, което чувстваш сега, е реално. Ангелите са тук, до теб, шепнейки ти кураж, изливайки утеха и подравнявайки съдби. Приеми. Не се съпротивлявай на божественото. Има семена вътре в теб,
които още не са разцъфнали, защото са чекали точното време. Това време настъпи. Ще видиш как дарби се проявяват, идеи се раждат, връзки се създават по почти магически начин. Но това не е магия, това е божествена намеса. Ангелите активират онова, което е било в сън. Ще се изненадаш от собствените си способности. И ще се запиташ, защо не го видях порано, защото сега е времето да видиш. Съпротивата, която чувстваше, ще се разтвори. Врати, които изглеждаха заключени, ще се отворят с лекота. Всичко, което изискваше прекомерни усилия, ще започне да тече с благодат. Това е едно от най-ясните доказателства, че небето действа, тежестта си отива, а лекотата влиза. А където има лекота, там има посока. Ангелите не искат да оцеляваш. Те дойдоха да те заведат до пълната съдба, която небето е написало за теб. Може и да не разбираш как точно всичко ще се изпълни, но не си призван да разбираш, призван си да вярваш. Истинската вяра не изисква доказателства, тя върви насред несигурността, доверявайки се на невидимото. И точно за това небето те избра. Защото дори с рани не се отказа. Дори с колебания продължи напред. Дори в тишина възхваляваше. И сега небето отговаря с видими обещания. Всяка дума, изговорена тук, е обвита специфично помазание, предназначено да достигне жадни сърца. Но за да достигне до повече хора, се нуждае от твоята помощ. Ако това послание говори на сърцето ти, харесай това видео. Това помага на алгоритмите да отнесат тази светлина до онези, които най-много се нуждаят от нея. И ако още не си се абонирал за канала, направи го сега. Чрез твоето действие мога да продължа да донасям нови послания от небето за теб и за толкова други. Споделянето на това послание също е акт на вяра. Може би някой близък до теб е на ръба и се нуждае точно от тази дума. Ти можеш да бъдеш небесен инструмент, за да достигне тя до тази душа. Ангелите също се движат чрез малките жестове. Един клик, една дума, едно споделяне, всичко може да бъде мост към чудо. Бъди този мост днес. Пренеси тази светлина нататък. Небето пише нови глави, но за да обърнеш страницата, трябва да пуснеш това, което вече е приключило. Ангелите те водят към място, където миналото вече не те държи, където спомените не причиняват болка, където твоята идентичност ще бъде възстановена. Това място не е физическо, то е духовно. И когато получиш достъп до тази нова честота, всичко около теб започва да се променя. Промени се отвътре и останалото ще се прибави. Ще бъдеш запомнен не заради това, което си преживял, а заради всичко, което си надмогнал. Историята ти ще носи следи от битки, да, но също така и белези, които ще блестят като духовни медали. Ангелите пишат свидетелството, което ще бъде разказвано от теб и от други. Подготви се да бъдеш пример на вяра. Не заради статус, а заради преживено. Ще изживееш онова, за което мнозина само са чували. И ако страхът опита отново да те парализира, напомни си, същото небе, което те достига сега, е това, което ще те поддържа и напред. Не си създаден да живееш застинал, вързан за това, което не е проработило. Създаден си да пробиваш, да напредваш, да разцъфтиш. Има власт в думите ти и в стъпките ти. Върви така, сякаш знаеш, че си воден от небесни същества. Защото си. И те няма да ти позволят да се върнеш назад. Времето на самотни битки приключва. Небето изпраща хора със същия дух, със същата цел, със същата светлина. Ще се изградят божествени съюзи. И онова, което беше трудно, ще стане възможно чрез тези връзки. Ангелите не искат да вървиш сам. Те те обграждат със защита и подкрепа. Бъди бдителен за новите срещи. Те няма да бъдат обикновени. Сега погледни навътре в себе си. Виж как вече не си същият, както когато започна да слушаш. Нещо бе докоснато, нещо се събуди. Това е само началото. Много други послания ще дойдат, по-дълбоки откровения, поясни напътствия.
Но за да продължи това, се нуждае от присъствието ти тук. Абонирай се. Активирай звънчето. Харесай и остави коментар, ако това послание те е достигнало. Твоето присъствие подхранва тази небесна мисия. Има тайни, които небето не разкрива наведнъж, защото душата ти трябва да бъде подготвена, за да ги приеме. А ти сега навлизаш в етап, в който тайни ще бъдат разкривани все по-често, чрез сънища, чрез усещания. Нищо няма да бъде случайно. Дори тишината ще има глас. Ангелите отварят ново ниво на духовно съзнание в живота ти. Ще виждаш невидимото така, както никога преди. Много пъти си се питал, защо сякаш животът ти се върти в кръг. Но това, което изглеждаше като повторение, всъщност беше обучение. Небето позволи да преминеш през определени сезони не за да те накаже, а за да те укрепи. Сега, когато уроците са усвоени, цикълът може да бъде прекъснат. А ангелите са тук, за да те поведат по пътя към истинското ти изпълнение. Пътят е начертан. Времето е сега. Знаеш ли онова обещание, което сякаш бе забравено? То все още е живо. Не беше отменено, просто отложено, докато всичко бъде готово. Ти, времето, обстоятелствата, точните хора. Ангелите подготвят идеалната обстановка, за да се изпълни по най-прекрасния начин. Затова не гледай на това, което още не се е случило, с разочарование. Гледай с надежда. Това, което идва, ще е по-голямо от всичко, което е било отложено. Ако можеше да видиш колко много небето е инвестирало в твоето пътуване, никога повече нямаше да се съмняваш в своята стойност. Има ангели, определени само за да те пазят. В нощи, когато си мислил, че си сам, са били водени битки за теб, без дори да го съзнаеш. Това послание е още едно доказателство, че невидимото е активно. Войната, която не виждаш, е реална. Но и победата, която те чака, е реална. Нещо ново започва, когато решиш да вярваш, дори без да виждаш. Именно тази вяра задвижва духовния свят. И ангелите се радват, когато виждат, че въпреки всичко, ти продължаваш да вярваш. Вярата не е сляпа, тя вижда с очите на вечността. И сега тя бива възнаградена. Чудесата не се случват на онези, които ги заслужават, а на онези, които устояват. А ти устоя. Изцелението, от което толкова се нуждаеш, може да не дойде по начина, по който очакваш, но то ще дойде. Понякога започва в ума, после докосва сърцето и накрая достига тялото. И може би точно докато слушаш това послание, нещо вече започва да се възстановява в теб. Идва мир, идва облегчение. Ангелите не дойдоха само с думи, дойдоха с движение. А където небето се движи, невъзможното се прекланя. Врагът се опита да те убеди, че си прекалено малък, за да преживееш нещо голямо. Но ангелите казват, именно заради твоята смиреност и отдаденост Бог те избра. Небесното величие не се измерва в слава, а в цел. А твоята е велика. Избран си да разбиваш бариери, да лекуваш рани, да носиш светлина там, където е имало само тъмнина. Небето ти е дало мисия. И тя е на път да се изпълни. Не бягай повече от своята духовна чувствителност. Това, което усещаш и не можеш да обясниш, е твоят дар, който иска да се прояви. Ангелите активират твоята интуиция, вътрешният ти слух, духовното ти разпознаване. Ще бъдеш използван, за да помагаш на другите, не с готови думи, а с истинско присъствие. Хората ще усещат нещо различно, когато са около теб. Защото светлината, която те покрива, ще бъде видима, дори без думи. Всичко, през което си преминал досега, те е подготвило да бъдеш канал на трансформация. Не само за себе си, но и за дома си, за семейството си, дори за непознати. Там, където стъпиш, атмосферата ще се променя. Енергията ти ще носи отпечатък от небето. Но помни, колкото по-голяма е светлината, толкова повече тя дразни тъмнината. Затова остани твърд. Ангелите ще останат около теб. Никога повече няма да вървиш сам.
Сега продължи с отворено сърце. Защото ще дойдат и други послания. И всяко от тях ще бъде като стъпало, водещо те поблизо до пълния план, който небето е начертало за теб. Но за да продължи тази мисия да живее тук, имам нужда от твоето присъствие. Харесай това видео, абонирай се за канала, сподели с някой, който също има нужда от този глас. Заедно сме инструменти на ангелите на земята. Дълбока и искрена благодарност към теб, който стигна до тук с отворено сърце и душа, чувствителна към глас отгоре. Ако това послание намери дом в теб, това е знак, че небето наистина е пожелало да докосне живота ти днес. В духовния свят няма съвпадения, има намерения. И ти беше достигнат от нещо по-велико, невидимо за очите, но ясно за духа. Благодаря ти, че позволи това послание да отекне в теб. Всяка секунда внимание, която му посвети, е семе на светлина, посето по твоя път. Нека тази светлина продължава да расте, да води стъпките ти и все повече да те свързва с божествената цел, която небето е запазило за твоето съществуване. Ако това послание говори на сърцето ти, остави коментар, с който потвърждаваш, че си го приял. Напиши го с душа. Понякога твоето свидетелство може да е отговорът, който друга душа търси. Твоят глас има значение. Твоят опит вдъхновява. Заедно образуваме верига на вярата, която преминава през разстояния и докосва животи, които никога не сме си представили, че ще достигнем. А за да може тази небесна мисия да продължи да стига до теб и до още много други хора, харесай това видео. Този прост жест помага посланието да полети по-далеч. Абонирай се за канала, ако още не си го направил. Чрез тази връзка мога да продължа да споделям повече думи, идващи от небето, водени от светлината и носени от дъха на ангелите. Сподели това послание с някой, когото обичаш или чувстваш, че има нужда от него. Може би точно ти си отговорът на нечия молитва в този момент. Нека сърцето ти остане чувствително, вярата ти обновена, а пътят ти осветен. Нека ангелите бъдат с теб днес и завинаги. С обич и почит, благодаря ти за присъствието ти тук. До следващото послание.